тези данни по принцип са много сложни и възможността да бъдат представени добре е много важна, за да може да разберем горе-долу какви са тенденциите. Да, замърсяването спада, индустриалното замърсяване спада. Това е най-вече в резултат на подобряване на технологиите и повишаване на енергийната ефективност. В същото време битовото замърсяване и транспортното замърсяване не спада, качва се или се колебае. Така или иначе, замърсяването на въздуха е много-много сложен проблем. И аз мисля, че е изключително важно както да водим такива разговори като този сега, така и това, което прави Боян Юруков. И също цялата тази мрежа за гражданско наблюдение на качеството на въздуха, която се радва на изключителен успех. Ние дори бяхме поканили някои от участниците. Искам сега да помоля режисьора да покаже. Първо, тя е една интерактивна карта, господин Попов. Разбира се, който влезе в... когато кача този разговор в YouTube, а и може да видите на сайта на Боян Юруков и на неговия профил. Разбира се, може да се увеличава тази карта и да се виждат кои са конкретно замърсителите. Това е индустриалното замърсяване на цяла България. Сега ще видите и как изглеждат нещата в София, Пловдив и Варна. Какво казвахте, господин Попов, че е важно да се говорят за тези неща и да има граждански мониторинг, контрол? Ето, да, ако увеличите тази карта, ще видите кой замърсява въздуха в София, например. Да, трябва да има всъщност също и много добър анализ, защото замърсяването е комплексен проблем. Не може да кажем колите замърсяват или печките замърсяват. Всичко замърсява и то трябва да бъде балансирано. Очевидни са някои мерки, които ние трябва да вземем. Аз лично бих настоявал много-много бързо да бъде просто обявено, че общественият транспорт трябва да започне ясно да се придвижва към пълна електрификация. Това е напълно възможно, икономически оправдано. Пълната електрификация на обществения транспорт в градовете е нещо, което би било много разумно. И другото, максимално бърза забрана на употреба на въглища в домашното отопление. Това са две неща, които бързо може да направим. Така в политически план. Ма колко бързо? Спомняте ли се? Значи, извинявайте, господин Попов. Една година, какво стана? Ние с вас започнахме да говорим по тези теми някъде януари, февруари, когато стана голям проблем в София, финното прахово замърсяване. Ето го, дойде октомври, ноември, след някой друг месец става една година. За една година, защото вие казвате бързо трябва. Бързо какво означава в България? 5, 10, 15 години? Бързо, това за което аз казвам, бързо става дума за дни и месеци да бъде обявено твърдо намерението. Обявата на твърдо намерение е нещо реално. Когато, примерно, кметовете на големите градове кажат, ние започваме да предприемаме мерки за пълна електрификация на транспорта, това е вече акт и хората могат да почнат да следят и да дебатират как точно да го направят, за колко време да се случи. Когато се обяви пълна забрана на употребата на въглища в домашно отопление, не става дума за това да се прекрати от утре, но в рамките може би на 2-3 години те да бъдат напълно изведени и компенсирани с по-добро качество на дърва, различни горивни инсталации и така нататък. Това е напълно възможно и икономически изгодно. Не само поносимо, но изгодно, защото разходите в много случаи ще паднат. Нали? Има ли шанс София да стане зелен град? Аз ще поканя идната седмица, тъй като ще има и такава среща в София, а и министрите на енергетиката от Югоизточните Балкани се събраха миналата седмица в Букурещ, за да направят връзката чист въздух и енергетиката. Има ли шансове, примерно, София да стане зелен град? София има шансове. София всъщност, качеството на въздуха в София през последните 15-20 години се подобрява постоянно. Може би в последните 2-3 години се задържа. Но София има много данни за това да се превърне в зелен град. Не става дума тук за това да стане най-зеления град, каквото и да означава това, но да има една ясна политика, план и действие за значително подобряване на околната среда.
Това включва резки действия за подобряване на качеството на въздуха, но също така много действия, свързани с транспорта, с озеленяването на града, с премахването на различни други замърсители на околната среда, водата и така нататък. Да не ги изброявам. Но София има такъв шанс. Добре. Един от шансовете е в това, че гражданската нагласа в София вече е много-много силна за това качеството на околната среда да се промени. А това е много важно и аз съм голям оптимист.